Взаимоотношението конфекция висша мода, според вас. Има ли конфликт между тях? Това е проблем по-скоро на потребителя, отколкото на дизайнера. Защото днес цените са много високи. Когато някой си купи якия за 700 лири, той иска да е сигурен, че никой друг не носи подобно на неговото. Иска да е сигурен, че носи на гърба си 700 лири. Каква е връзката между субкултурата и модата? Има връзка и тя е много важна. Моите клиенти виждат крайния продукт, но преди да го направя аз, съм усетил атмосферата на Лондон и съм я трансформирал в модата. Вие сте известен с това, че подбирате странни места за своите модни ревюта. Бихте ли обяснили как се спирате на тях? Мотивираме атмосферата на всяка от моите колекции. Според моделите си подбирам и мястото, където трябва да бъдат представени. Понякога сцената трябва да е мрачна и загадъчна, друг път светла и слънчева, така че моделите да заговорят. Ревюто е като предмет на изкуството. Трябва да го покажеш там, където публиката най-добре ще го почувства. Изборът е въпрос на усещане. Какво ви вдъхновява най-много? Всекидневието. Това може да е някой от улицата. Бизнесмен, пиещ кафе, може да е двойка хомосексуалисти. Всичко и всички са в състояние да ме вдъхновят. Какъв е вашият личен стил на обличане? Като скипик. Така ми е най-удобно. Какво е впечатлението ви от това състезание? Безспорно това е топ състезание, защото участват хора с различен произход и култура. Във всяка страна модната индустрия е различно развита, а моделите отразяват действителността. Мисля, че това е много интересно. Някои от състезателите представиха наистина добри неща. Има и много грешки, но това е естествено. Какъв е смисълът на такива състезания, като международните награди за мода Смирнов 95-та? Мисля, че смисълът на такива конкурси е да се събират заедно хора от различни страни и националности, за да се опознаят и обменят идеи. Какво ще кажете за вашите клиенти? Не ги познавам лично. Сред тях е, например, Мадона, но повечето не ги познавам. Това са хора различни от улицата. Не ги познавам. Различни хора купуват моите туалети. Какви са пожеланията ви към нашите зрители? Нова телевизия. Ще се радвам да се запозная с тях. Вие гледате Нова телевизия. Едно от най-силните преживявания, които съм имал в света на уникалната мода, бе ревюто на McQueen в Christchurch, Лондон, където той показа, че е не просто експериментатор и формален трикаджия, а творец от висока класа. Доказа, че амбициите му да бъде сред най-добрите в жанра са с съответното покритие. А модата му с основание може да бъде определена като оригинална, ефектна, артистична. След малко нашата камера и микрофон ще ви пренесат отново в Лондон, където по време на британската седмица на модата Александър демонстрира екстравагантната си колекция, превърнала се в апогей на прегледа. Това бе и мига, от който McQueen овладя британската авансцена на модния дизайн. Верен на своя принцип да прави неординерни и оригинални като избор на пространството ревюта, Александър McQueen този път се бе спрял на Christchurch, старинна църква в Spitalfields, източен Лондон, която трябваше да бъде поне тройно по-голяма, за да побере всички желаещи да влязат. В късната петъчна вечер тук се бе стекал най-авторитетният моден свят в града на Темза. И имаше защо.
Александър Маккуин показа мода, която съчетаваше при това успешно класическия чарм на уникалната, на висшата мода и свежата непривичност и младежкото непокорство на уличния стил. Облеклата, лансирани от него за есенно-зимния сезон на 1996 и 1997 години, бяха издържани в сложна и натоварена с много символи и метафори стилистика. Дискретни или натръпчиви щампи и релефни изображения кореспондираха с религията и сред тях разпятието заемаше централно място. Модерите на голямата надежда на английската авангардна мода са вдъхновени от много източници. От картините на фламандски художници от преди 6 века, от Светото писание, от различни фрагменти на окултния свят и естествено от днешното време, раздирано от противоречия, насилие, безумни действия и абсурдни постъпки. Самият творец признава, че в основата на неговите произведения е залегнало предчувствието за това, което публиката иска от него. Мисля, че хората сега желаят това, което им предлагам. Те не искат да гледат по ревютата облекла, приличащи на техните, но онези, които купуват от евтините магазини. Аз съм противник на минимализма и тъкмо затова обичам еклектизма. Александър Маккуин покорява не само с оригиналната сценична постановка и избора на място. Странни, но в никакъв случай неприятни усещания предизвикват неговите модели. Тройката им е подчинена на цялостната концепция. Шармантна смесица от различни стилове, флирт между околите тела и материите. А платовете гравитират около традиционните материали, като се започне с античната дантела и брокатът, и се стигне до агнешката вълна и избеления деним. На въпроса, който мнозина навярно ще зададат относно приложимостта на показаните облекла, може да отговорим с думите на Observer. Маккуин се е създал авторитета на дизайнер, предлагащ облекла, които са перфектни от гледна точка на тяхната неносибилност.